Да. Добър вечер, аз съм Димитър от Fit City Gym и сега ще демонстрираме как да разберем дали някой има подходяща подвижност за да прави военна преса безопасно. Подвижността в раменете е важна и маркера дали може да правим военна преса безопасно за раменете ни е следният. Човек трябва да застане странично погледнато и някой друг човек или треньора му да го забележи, да му каже дали следния критерий е изпълнен. Когато въпросният човек, който иска да прави военна преса, застане, той трябва да може да стегне пояса си и да вдигне раменете си с спънати лакти до над главата. Ако той може да направи това нещо, без да има голямо преизпъчване в гръдния кош, той е готов да прави военна преса без проблеми. Грешно, или по-точно човек с ниска подвижност би изглеждал по следния начин. При повдигане на ръцете нагоре, той прави голяма чупка от кръста. Следователно това реално не е свиване на рамото, а е по-скоро екстензия в гръбнака, която мимицира свиване на рамото, защото реално ръката се изпъва спрямо пода, да, но не е постигнато максимално свиване в ръката. Правилният начин или човек с хубава подвижност представлява, когато човек се стегне, изпъне лактите и може да застане с изпънати лакти, сочещи длани право нагоре, без да има прекалено голямо преизпъчване на гръдния кош. Това е. Благодаря, че сте с нас.